Това, което каза Светлина, е вярно. Обаче аз не работя за Microsoft. Аз съм си регионален консултант на свободна практика. Това е една програма, в която участвам. Дистанцираш се? Това са твоите слайдове. Добре. Шупени през опа. Изведнъж се губих зрено. Така, също като Радив, който видяхте сутринта, съм награден с Microsoft Most Valuable Professional последните 9 години. Но за друго ще си говорим. Но, понеже и времето напредва. Кое е най-важното качество според вас в работата ви? Кое е най-важното нещо, което всъщност учите в университета, хари и в училището? Учиш да мислим. Ами, не е ли по-важно да се научим да пием и да сваляме мацки? Учим се да учим. Учим се да изключително да се научим да пием. Това е следствие вече. Кое, дайте някакви предложения да не си говоря сам. Аз поне, което това научих в университета, беше работата в екип. Осъзнах, че аз този университет няма да го завърша, ако не са моите колеги. Да те направиш той ти. Именно, защото аз работих тогава. Как да стане? Но работата в екип. Един куп лабораторни упражнения с осцилоскопи, записи и така нататък, които не искам да се връщам в тази част от моята история, но много беше трудно и е много трудно всъщност да го направиш сам. Затова работата в екип и във вашата професия ще се остане номер едно качество, което ще ви помогне да успеете. И писането на код, това, което учите днес, е може би 20% от всичко, което ще трябва да правите освен писането на код. Т.е. имате и много други работи да учите. Но поради факта, че осъзнахме, че нали, все пак си мисля, че работата в екип е много важно нещо и го осъзнавам това нещо, решихме с колеги да обединим усилията върху това, което правим. И създадахме Асоциация на софтуерните инженери. И всъщност какво правим там? Години наред с колегите правихме обучение в формата на подобни семинари, на конференции, на срещи на потребителски групи и ги правихме или в офиса на Microsoft, или другаде из други локации из София, но те бяха спорадични събития от време на време, кой когато има нали, някаква възможност го води и много разхвърляни усилия се получаваха. Затова миналата година най-накрая успяхме да реализираме идеята, която да ни обедини усилията, да начертаем един път, който да ни води за следващите години напред, който разбира се не е фиксиран път, той ще се променя, но имаме някаква основа върху която да стъпим. Най-важното имаме и представителност, с която да си покажем като име, че това сме ние, това е нашата общност. Асоциация на софтуерните инженери е всъщност асоциация за нас, за професионалистите, които работят в тази индустрия. Не е само за програмисти, а това са за всички хора, които са свързани в целия жизнен цикъл на производството на софтуер. Анализ, архитектура, бизнес изисквания, имплементация, качество, внедряване, мониторинг и така нататък. Абсолютно всички, които са свързани. Това е термина софтуерно инженерство, който е по така масова дефиниция. Нещата, които искаме да предоставим на нашите членове като ползи, са, разбира се, на първо място да пием бира. Но това ще бъде, макар и неформален ивент, ивент, който ще се случва често и ще се случва винаги. Между другото, следващия предстои следващата сряда в един бар в София, да кажем. Така, тъкмо преди 2 часа пуснах нюслетъра до членовете. След което ежегодни конференции, 4 на брой, като това ще са големи по формат конференции, следващата ни е двудневна с чуждестранен лектор. И те ще дискутират конкретни проблеми в софтуерното общество, които сме набелязали като цел. Например, следващата ни е за софтуерни архитекти, тъй като смятаме, че софтуерни архитекти в България особено не живеят като такива, няма ги много, поради простата причина, че няма откъде да получиш такова обучение най-малкото. След което стартираме инициатива Дни на отворените врати,
които ще работим с фирми, да може студенти да ходят да разгледат какво е производството на софтуер и как те го правят в конкретната фирма. Това между друго е предложение от студенти в Софтуни. И ние го приехме, хареса ни и го реализираме, което ще стане през следващите месеци. Така, няма да влизам в детайли, защото няма много време. Менторски програми, да се работи с синьор специалисти, старши специалисти, така че да получите някакъв обмен, който всъщност е проблема на индустрията, е, че има една критична маса старши програмисти и много младши програмисти, които трябва всичките да почерпят от тях. И трудно става този обмен на информация. Разбира се, това ще ви доведе и до професионално развитие и не на последно място, планираме ние да интервюираме компаниите и да им разглеждаме техния софтуерен процес. Как? До каква степен те са мачур, или точно е превод на български, как е? Озрели в софтуерната индустрия, в софтуерното производство. Пример ще ви дам, сега може да изглежда смешен, но преди 15 години 50% от компаниите не ползваха source control системи. И нямаше GitHub тогава. Да, и нямаше GitHub, наистина имаше SourceSafe. CVS. Да. Тогава много компании трябваше време да озреят до този момент. Сега може би е модела на Continuous Deployment, който фирмите трябва да озреят, за да почнат да го ползват и да го внедрят. Но това е една друга насока, по която асоциацията ще работи, за да стане този процес по-бърз, а не да се влачи още години наред. Така. Това, което планираме да правим, за да адресираме проблема с софтуерните архитекти, е събитие на 3 и 4 април, двудневно, като то включва workshop първия ден, включва конферентен формат втория ден с различни експерти от софтуерната индустрия, старши професионалисти, които са например от информационно обслужване, от Riva Solutions имаме и други, които са поне с 15 години опит. Ще ги видите на сайта, да не влизам сега в детайли. Тъй като ще кажете, ама не е ли много скъпо, ами скъпо струва да докараме чуждестранен лектор да води цял ден workshop и той да ви даде международен опит. Скъпо е. Това не е едно от най-големите пера в бюджета на това събитие. За целта ние работим усилено с спонсори, за да успеем да изплатим това събитие с помощта на спонсори. Но все пак има някаква цена. И все пак, за да може нали, и вие да го посетите, правим и допълнителна стъпка, която е до 31 март ви даваме 50% отстъпка от регулярната цена на събитието, като въведете SoftUniCode. Като това става, като изберете през Eventbrite. Там може да го получите, това е само за вас, специално за вас. Колко е цялата цена? Крайната цена в момента е 390 лева. Тоест 50% отстъпка, получавате двудневен достъп, което на мен ми се струва оферта. Така, но да не ви агитирам повече, нали? Това е конкретно за събитието. Ако искате да ползвате всички ползи, за които говорих преди малко, може да станете и членове на асоциацията. Има годишен членски внос и по този начин ще работим заедно за напред. Това е от мен. Ако имате някакви въпроси, посетете моля и сайта на асоциацията и съм тук наоколо и утре. Мерси.